Още един колега, телевизионен водещ, който придава френско очарование в нашия музикален живот. Имаш предвид шансоните ми или френското мира? Не. Имам предвид един висок рус мъж. Ама много висок и не чак толкова рус. Но задължително с черни обувки. Я да видим. Ще видим после дали са черните обувки, но той е носител на голямата награда Златния Торфей за 96-та година. И още на много други награди преди и след това. Михаил Йончев. Когато дойде вечерта, прозореца си малък отвори, за миг поспри и виж навън, в небето птицата любов лети и ще познаеш ти писмото ми до теб, което всяка вечер пиша аз. Този малък лист направих гълъб бял, изпращам го по вятъра за теб. Мой гълъбе, мой гълъбе, което е било, ще бъде пак, но няма да е същото, уви. И затова ти пращам бяла вест, щом до теб тя долети. Вземи я в ръце, стопли я с сълзи, крилата й покрити са от скреж. И този гълъб бял с обич целуни ще пламне пак угасналата свеж. Мой гълъбе, мой гълъбе, Благодаря ви, гълъби мои!